Мой гост е Ефрем Ефремов, заместник декан на факултета по журналистика на Софийския университет Свети Климент Охридски. Освен това е член на Асоциацията на спортните журналисти. Добър ден, господин Ефремов. Тази история с ранената полицайка от, както се оказа, от футболен хулиган от агитката на Левски. Историята с пресконференцията, на която се явиха с едни пиратски превръзки на очите. Изглежда малко като читалищна самодейност, обаче дали това пък не е символ, че един проблем, който в Европа и в света почти е решен, почти казвам, в България тепърва започваме да го откриват и властта да търси решение на него. Вижте, както казах в анонса ви, да не се повтарям, но тук имаше едни съвещания за футболното хулиганство. Това е, може би, 15-то съвещание, на което съм бил свидетел. Взимат се някакви решения, които така или иначе на времето практика... Политбюро не ги ли закри ЦСКА и Левски? Къде? И по социалистическо време, въпреки, че тогава беше по-здраво. Тогава милицията биеше сериозно. Но след 10 ноември, нали ви казах, това е проблем, който западните страни като цяло са се справили. Значи в цял свят агитките, ние не правим изключение, горе-долу се има 4 такива съставни части. Първата част, най-многолюдната за щастие, това са много свестни момчета и момичета. Аз имам студенти, които са в агитките, които са много свестни, дават всичко за отбора си, живеят с... така, че помагат за дадена кауза, и което е много хубаво. Между другото, непрекъснато са заедно, помагат така, си добре, и така нататък. Това е добрата част. Втора, и не бива да се демонизират агитките в никакъв случай. Втората част, която е, ако мога така да кажа, ръководството, тайтурите. Това са едни полукриминални типове, които живеят на ръба на закона и са, и да не ги характеризирам, но нещото, което е много важно. Тези типове прекрасно са познати и на ръководствата на футболните клубове, и на полицията. Те ги знаят кои са. Обаче са удобни. Обаче са удобни, защото, както казах, агитките са една много високо организирана част. Бързо се организират, бързо реагират. Ама това е частта, за която, нали, не са добрите момчета и момчета, да, от факултета по журналистика. Тоест, агитките могат да участват, тая полукриминализирана ръководна част, която дава облика, могат да участват в каквото си поискате по нареждане на съответните... Който плати, господин Ефремов. Да. Ако искаш политически протест, ако искаш икономически протест, ако искаш блокирай Орлов мост, ако искаш блокирай площада пред Министерския съвет, здрави могат да се бият, плашещ контингент, не им пока особено. Една част от тях са били по затворите, излезли са, в общи линии там има позната среда. И това е печалното при нас, че те са известни. Футболните клубове реагират с известно лицемерие, защото това са хората, които им пълнат стадионите и които дават тон. Нали, някак си неудобно да се отъждествиш с тях, но си се познават. Полицията по същия начин разчита, нали, на бъдещи контакти, евентуално ако се случи нещо. Връщам се назад сега, раниха това момиче от жандармерията, добре, че оцеля окото й. Еми, преди десетина и повече години убиха едно момче, младен от агитката на ЦСКА, със същата бомбичка. Просто го убиха в центъра на София. Кво излезе тогава? Единия нямал 16 години, другия не било доказано. Не знам си какво, замръчкаха го някъде и реална присъда за убит човек няма. Нали, припомням го на зрителите, които не си спомнят това. Сега пострада човек от службите и се дигна малко повече. Много се безпокоя, че ако не се вземат действително много сериозни мерки, най-вече от полицията, да си прибере познатите, да се промени до някъде... Това не са системни мерки. Ще прибереш някой, ще го пуснеш, и той ще излезе сам. Не. Вижте, примерно в Англия какво някои от мерките, които направих. Поименни билети. Лична отговорност. Не е така общо фен-клуба. Тия полукриминални типове, които дават пример,
в деня на мача 2 часа по-рано се извикват с призовка. Гледат мача в районното полицейско управление и 1 час след мача по живо по здраво. Който не се яви за призовката, го чака много сериозни наказания. Казах ви поименни билети, лична отговорност. Това с камерите е спорено. Според мен не само ще се хвърлят едни пари обществени, за да се заведат стадионите с камери, то не на всякъде. Не е лошо, защото както но не е лошо. Те решиха проблема. В крайна сметка не е лошо. Но ви казах, трябва реални мерки, не съвещания, не закани. Просто полицията, ние имаме не... Освен това трябва да бъде променен закона, господин. Естествено. Защо не направят копипейст на по линията на FIFA или на UEFA? Сега предстои световно първенство. Този проблем, той се обсъжда изобщо не само на равнище, примерно Русия или България или Италия. Той се обсъжда на общо равнище и се знае какво да се прави. При сегашните закони, ако се спазват, също може да има някаква полза. Но това трябва да е, както казахме, да не е кампанийно. Айде сега в сряда има матч ЦСКА Левски, сигурно половината софийска полиция ще бъде на... Това е големия проблем, че националният стадион е в центъра на града. Това допълнително генерира проблем. Нали? София се блокира все едно, че... Защо във всички големи европейски градове... Парк де Пренс не е там, пък в Барселона няма център. Но като цяло града се разраства. Същото е, сега давам такъв пример, че сме на такава тема, с затвора. Като се построя, като е бил строен, да, бил в края на града, после полека-лека се измества към центъра. Не мисля, че това е проблема. Основният проблем е, че полицията трябва да си върши, според мене, работата. Да я върши съзнателно. Сега всички знаем, по закон не трябва да се допускат бомбички на стадиона. Как са допуснати бомбички, били на части, били невидими? Ами ако си полицай като хората, няма да допуснеш части от бомбички. Дето сега той е лош хумор, те и новичок могат да вкарат на стадиона. Нали, просто трябва да си вършат работата, да има респект, да се знае, че не е кампанийно. Тия, които подбуждат агитките, така наречените таритори, тия полукриминални типове, да бъдат викани, притеснявани за справка. Сега знаете, че закона е по-силен от всяка, ако реши да се спазва, да го спазват. От всяка една полукриминална структура. Ако държавата реши, може да ги смачка много бързо. Въпросът е дали ще реши държавата, защото те в някои ситуации, тези добре организирани структури са изгодни. И не знаеш кога могат да ти дотрябват. Добре, какво очаквате? Кога ще бъдат взети тези мерки? Или всичко е въпрос на политическа воля, която... Политическа воля, надявам се да бъдат взети, но да ви казах, имам достатъчно богат горчив опит с подобен тип съвещания и с нулева реализация. Много благодаря. Ефрем Ефремов, преподавател по журналистика, член на Асоциацията на българските учители. Не учители, разбира се, журналисти.